And hello guys, today I'm gonna enter Harvester Reality 75k contest. So let's go. Добре, аз съм Валентин. Димитър. Харесваш Фокси? Да. Добре, защото днес ще направим. Така, искам да си изтеглиш една карта. Да, една карта. Къде да? Да, сигурен си. Окей, дай ме тази карта, нали? Окей, слагам карти пред нея, слагам карти пред нея, слагам карти пред нея и слагам карти пред нея да ни кажеш, че съм запомнил последната карта, защото има много такива фокуси. Да, окей. И сега ще мина през сето и ще се опитам да запомня твоята карта. Да видя коя... Окей, нали? Аз не знам коя е твоята карта. Нали? Да. Окей. Така, сега... Мина през сето и искам да ми кажеш къде спра. Спри. Тук, сигурен си? Да. Знаеш какво? Спря точно на твоята карта. Стига си праскал. Браво. Така, премествам и твоята карта. Тройката купа най-отгоре, нали? Да. Не знам дали ще може да се види за бързо, обаче в сето няма нито една друга тройка купа. Окей. Така, сега искам да ми кажеш къде спра. Спри. Тук. Да. Сигурен си на тази карта. Да. Ние взимай, аз ще я дам, става? Добре. Окей. Добре. Тройката купа. Моята карта. Твоята карта, да. Ето ще я поставим тук, нали? Да. Ще ги разбъркам. Да, окей. Ще направя моето си разбъркване. И сега би трябвало да я разбъркам със сето. Да. Предполагам, че така трябва да стане. Окей, обаче от всички карти в сето ще фана само една. Вярваш ли ми? Добре. Тройката купа. Ето я, нали? Да. Ще я поставим някъде по средата на сето. Искам да ми кажеш къде спря. Спри. Тука. Да. Знаеш къде спря? Къде? Познай. На моята карта си. Добре. Така. Това тук е твоите карти, все още, нали? Да. Ще се опитам да преместя пак по средата на сето, като ти ми кажеш къде спря. Става ли? Окей, кажи ми къде спря. Спри. Тука. Да. Окей. И че спря на тази карта. Както се видял в чистото, мисля, че няма други тройки купи, затова. Добре. And that was my entry. I hope I win. So, bye.